Здравейте! Лятото заснех този видеоклип на ето този сравнително стат, както може да видите, трактор, който е по-тесен и го използват главно за минаване между редовете. Използва се главно при гроздобера. Ето сега тук ще видите шайките с няколко вида грозде. Допълнително монтирам звукозаписа, тъй като имаше много шум. Ето го и самият трактор отзаде. Палец нагоре, ако това видео въпреки всичко ви харесва, защото не е толкова полезно, колкото просто реших да ви покажа, нали? Ето ги и самите лузя. И така. Надявам се да ви е било интересно.